Следващия въпрос свързан с трансферния прозорец. От 1 до 10 как би го оценил до сега? Може би 5. Как 5? 5 нямаме крила, човек. Имаме само централни нападатели, имаме 3 централни нападатели и това е. 4-4-2 и това е. Да, 4-4-2 и това е. Добре, де, ама Гбамен, Сенси не са ли класни? Много са класни. По принцип тия трансфери са, особено Сенси, професор, наистина колкото може повече да остане при нас. Наливат се много пари в отбора, всичко е положително. Просто трябва поне едно крило. Бих казал 8-9. Много съм доволен с Сенси. Много добър футболист, технически футболист. Бамен, уникален във въздуха, много скача, много спечели. Още кой? Жуел Зварц, уникален футболист, карва много голове. Десетка. Летният трансферен прозорец е много добър, защото дойдоха много класни футболисти. Това са футболисти, които според мен трябва да са титуляри всеки матч. Като изключим Лору, който ще му трябва, предполагам, някакво време, най-вероятно и някой наем, мисля, че точно и това ни трябваше. Разиграващ плеймейкър Сенси, който да контролира нещата, Бамин да заздрави отзад и Цварт за тая тройка отпред. Мисля, че едно крило и още един човек за дълбочина в отбора и нещата изглеждат много добре. До сега бих го оценил 9 от 10, защото този новия Юро, който дойде от Ботевраца, просто малко е леко. Малко не става. Да. До момента много добри футболисти взехме. Седмица бих дал. Средно ще е 5-6. В смисъл, закъсняха с трансферите, не вземаха тия попълнения, които трябваше да вземат и за сега нещата се движат в много бавни темпове. Бека, който взеха, със сигурност не е класа, но пък другите трима, които взеха, за сега се справят горе-долу добре.